В България празникът първоначално се отбелязва в тесен кръг на социалисти през 1911 година, а през 1915 е първото публично честване. Като общо български празник 8 март започва да се празнува след 9 септември 1944 година. Отначало по предприятия, заводи, учреждения се правят събрания, на които се отчита приносът на жените в производството, културата, науката и обществения живот. След 1960 година честването взима особено широки размери и става любим Празник на жените от всички възрасти. Многоликият женски празник всяка година е повод за коментари и въпроси: отживелица ли е, политика ли е, феминизъм ли е, Клише или уважение към жената и майката? Истината е, че този ден има много лица. То е отражение на всички лица на жената. Прекрасен повод за празнуване. В основата му, обаче, стоят изключително важни причини, свързани с правата на жените, които са дали основание на ООН да го обяви през 1977 година за Международен ден на жената. 8 март преди. Всичко денят, в който се почитат онези, смели жени от миналото, които са проправили пътя до днешната независимост и нейната равнопоставеност с мъжете във всички сфери. Историческо постижение, което сега изглежда съвсем естествено. Затова, 8 март е ден за международно признание на економическите, политическите и обществени постижения на жените.